Здравейте, приятели! Днес, както може би сте видяли, ще ви показвам тетрадките ми за училище. Така, първата е тази, която е с 40 листа, като цяло там. Ето я с широки редове, защото ще ставам трети клас. Тази колата е на футболна топка, защото там бяха, освен тези от малкият формат, бяха само момчешки, освен тези ми сториха момички. Тази на футболна топка, която също изглежда доста яко, между другото. Наистина изглежда доста яко. Още една такава, понеже просто повечето бяха момчешки. Една на тенис. И ето такива две като тефтерчета, които пак са ми за училище. Което е супер яко. Но за на ето такива, така че трябва да свиквам. Тази, както виждате, едно така. По този начин изглежда. И отвътре е просто най-нормално. Няма никакви картинки. Нищо, абсолютно никакви дати да се пише. Нищо няма, просто си е нормална тетрадка. Като цяло може и да е дневник. Много беше дневник, може би там някакви графики ще има. Това е мини серч, така да го наречам. Така тук се отваря и може да си извадиш туто, не знам как се превежда. И ето тук има малки листчета също. Ето. И както виждам, ето, изваждай се. То молив не ще да се изважда. Ето. И ето такъв непотостерен молив, на който пише лов. Да. Шарен лов. Лов. Не знам точно как се казва. И ето тук има коничко. Не е потостерен, както виждате. Така сега всичко трябва да го прибера в това ни серче, което между другото е доста яко и е с ципче. Ето така, може да видите. Ето. Така, приятели, преминаваме на следващата тетрадка, която е на лов. Лов не знам как се казва. Така да също като тази, само че лично на мен тази повече ми харесва, колкото с една друга. Лично тази на мен повече ми харесва, отколкото тази, но мамо ми се. И ето тук е на такива надписи. Като цяло тук пак имаме нещо като мини серч на тетрадката, което дано да не ми пречи. Отваря се пак по същия начин. Ето го ципът, ако е интересно какъв е. Нормален цип. И сега ще ви покажа вътре какво има. В мисерчето. Това е същото като на тази тетрадка, само че според с личен дизайн, горе пак пише туто. Ама знаете ли кое е странното? Че това, което е в този дневник, е на така. А не да е на този дневник. Аз не го разбирам. Значи може някой дете да ги е отворил и просто си ги е разместил. Истина. И аз това не го разбирам. Защо тази тетрадка точно са сложили това на таката? Но, както и да, това няма значение. И хора, то наистина някой го е разместил това. И ето този молив, който е селен, както виждате на тази тетрадка, има абсолютно същите украси. А това е на лов. Май трябва да... Не знам, просто е разместено. Наистина, мисля, че е разместено. Така сега. Това беше за днес и чао, приятели! Ако ви е харесало видеото, поставете палец нагоре и се абонирайте за канала ми, като имам още само 5 видеоклипа, понеже съм нова в YouTube. И чао, до нови срещи!